В Народното събрание се проведе кръгла маса на тема «Бедността – начин на управление в България». Форумът е организиран от народните представители от Патриотичен фронт, доктор Султанка Петрова и Искрен Веселинов, под егидата на заместник-председателя на 43-тото Народно събрание Красимир Каракачанов. Една тема, която е вечна тема – бедността, една тема, върху която всички партии се упражняват предизборно. Само че лошото е, че когато свършат изборите, всички забравят за проблема. Аз много добре осъзнавам риска да бъдем обвинени и ние като политици, за това, че разискваме този въпрос или го поставяме отново на вниманието на обществото, да бъдем обвинени в популизъм или в предизборни, ходове. Но какво се прави в България? Всяка година има избори, някой път по два пъти. Така че тази тема, заради това, че в България има избори, не може да бъде подминавана. В едно общество, в което така наречения политически елит, казвам така наречен, защото елит е онази част от обществото, която като локомотив се опитва да дърпа другата част от обществото. Това е елит. Това са лидерите, това са водачите. Само че в България имаме един псевдополитически елит, който се интересува от важни теми, като демография, като образование, като бедност, доходи, пенсии и така нататък, само по време на изборите. Огромно беше учудването и това предизвика немалко, хъпливи забележки от други политически формации, че ние продължихме с темата за доходите на българските пенсионери не само по време на предизборната кампания и след това. И това беше едно от условията, които ние поставяхме като условие, за да подкрепиме едно евентуално ново правителство в рамките на този парламент. Аз обаче не мисля, че е популизъм, когато говорим за факта, че 900 000 българи са абсолютно неграмотни. 40% от учениците, които се водят учещи, са функционално неграмотни. От 2 милиона и 200 000 пенсионери, 1,5 милиона са тези, които живеят под прага на бедността от 299 лева. Тоест имат пенсии под 300 лева. 600 000 от работещите български граждани всъщност са работещи бедни, получават нередовни или пък много ниски доходи. И така, ако продължиме с статистиката, ще видим, че темата е изключително сериозна и тя не е въпрос само за предизборни програми. Депутатите от Патриотичен фронт бяха категорични, че темата за бедността не може да бъде пренебрегвана повече. Това са едни социални проблеми, които четвърт век нито едно правителство не пожела да разреши. През всичките тези години на преход ние се нагледахме и се наслушахме на стратегии, на програми, на планове, но за съжаление нямаше абсолютно никакви рационални решения в тази посока. И това, че ние подхванахме темата за пенсиите, бяхме наистина много атакувани. Но, уважаеми дами и господа, за нас е изключително важно да кажем, че не само демографската криза е един от основните проблеми, по които ние сме работили, но и това, че ние ще продължим да работим в тази посока, защото най-после всички хора в България трябва да живеят спокойно и достойно. Патриотите заявиха още, че поемат ангажимент добрите идеи, споделени в рамките на дискусията, да бъдат включени в нова национална политика за решаване на проблема с бедността. За Национална телевизия България 24, Гергана Якимова.